Здравейте! В новото ми видео на тема обезпечителни мерки и кога се налагат при внос на автомобили втора употреба. Благодаря, че ме следвате и ме подкрепяте в това, което правя. Така, знам, че съм полезна с информацията, която ви предоставям. Можете да ме подкрепите с 6 лева месечно, като за целта ще намерите линк в описанието към видеото. Специално благодаря на тези, които вече го правят. Не забравяйте да оставяте един лайк на видеото, както и да го споделите с всички, за които то би било полезно. Днес съм подготвила информация относно последствията от деклариране на транспорта при закупуване на автомобили втора употреба от чужбина, което е част от списъка с стоки с висок фискален риск. Както знаете, от 1 май 2025 година влезна в сила промяна на списъка с висок фискален риск и фирмите, които купуват автомобили от Европейския съюз на стойност над 5000 лева и ги транспортират с превозни средства над 3,5 тона, имат задължение да се снабдяват с уникален номер от портала на НАП, в който се предоставя информация за продавача, купувача и транспортното средство. Като самата наредба се прилага от началото на 2024 година, но предвид актуализирането на списъка, автомобилите попаднаха в нея 1 май 2025 година. В рамките на 2 месеца от влизане в сила на това изискване вече има десетки фирми с запорирани автомобили, или ако трябва да сме точни, 2471 към момента, като за целта се пломбират автовозите още на границата, когато един или повече от превозваните автомобили принадлежи на фирма, която има задължения или така нареченото изразено рисково поведение. Ако се касае само за неплатени задължения, задържат автомобила до погасяване задълженията на фирмата, но в случай, че фирмата ви попада в профила на лице с изразено рисково поведение, тогава за да освободите автомобила или автомобилите си, се налагат обезпечителни мерки от НАП, като ви принуждават в срок от 72 часа да внесете 30% от стойността на запорираните автомобили. Какви могат да бъдат причините за налагане на обезпечителни мерки? НАП изготвя профил на фирмите, които са декларирали предстоящи превози на автомобили, като основният и най-често срещан мотив е, че извършвате покупки от фирми или лица с изразено рисково поведение. Какво ще рече това? Че ако вашите доставчици не декларират съвестно или правилно продажбите си, не начисляват ДДС, като представят продажбите като сделки по маржа вместо вътреобщностни доставки, например, или изобщо не ги декларират, както и ако декларират различна стойност, това ги определя като лица с изразено рисково поведение и съответно създава проблеми на вас. Друг мотив за налагане на обезпечителни мерки е при установяване на нарушения във връзка с разпоредбите на Закона за данъка върху добавената стойност или нередности при декларирането от вашата фирма на сделките, които попадат в обхвата на ДДС, както покупки, така и продажби. Следващ мотив е наличие на необичайни отклонения на данъчната основа, данъчния кредит или данъка за внасяне или възстановяване в сравнение с данните, декларирани за предходни периоди. Тоест, ако бизнесът ви в момента не върви със същите темпове, както през предходната година, например, това отново ви определя като лице с рисково поведение. Друг мотив е наличието на доставки, за които са установени несъответствия в данните от подадените дневници за покупки и продажби по Закона за ДДС. И не на последно място е несъответствието между обема на вътреобщностните придобивания, декларирани от вас и вашите контрагенти, или когато има разлика между декларираните обеми съгласно данните в системата от ВИЕС. Ако попаднете в този омагьосан кръг, е необходимо да обжалвате наложените обезпечителни мерки, за да можете след това да подадете заявление за промяна на профила на фирмата. Докато не се смени профила или при всяка доставка ще ви налагат обезпечителни мерки и ще работят с парите ви безлихвено в срок от 6 месеца,
когато изтича срока за възстановяване на внесената гаранция, или трябва да търсите други начини на транспорт или други начини и източници за доставка на автомобили, като например от страни извън Евросъюза или от вътрешния пазар. Същата процедура важи за доставка на всички стоки, които попадат в обхвата на наредбата за стоките с висок фискален риск. Ако попаднете сред фирмите с изразено рисково поведение и ви запорират стоките при транспортирането им, можете да се обърнете към адвокат Ясен Крайчев, който ще реагира своевременно и адекватно за предприемане на необходимите действия по разрешаване на проблема. Ще ви оставя контакти за връзка с него в описанието към видеото. Надявам се, че информацията, която ви предоставих, е била полезна. Бъдете здрави и до скоро!